Здравейте, аз съм Иван Костадинов, съм човекът за страницата Be a Better Man Now в Instagram или изкуство да общуваш жените в Facebook. Добре дошли в първото видео, в което разглеждам ваши проблеми и ситуации от любовния ви живот и се опитвам да дам начин или решение да справите с тях. В днешното видео имаме една интересна история на наш последовател, който, както доста често се среща в днешно време, си задава много важни въпроси, които на пръв поглед изглеждат нелепи и ненужни, но за някои момчета това е горчивата реалност и това е той: грозен ли съм? Толкова ли съм грозен, че нещата не се случват? И всеки в един или друг момент си е задавал този въпрос. Път след път падаш, проваляш се, получаваш постоянно откази, един след друг, първи, втори, трети, четвърти, пети. Променяш подхода, опитва се да четеш някакви работи, провалите те водят до такива страници като моята, за да промениш нещо, да видиш къде е проблема. Или пък други момчета поемат другия път на абсолютното отрицание на жени в живота си и се затварят и поемат пътя на самотата, а други пък пътя на омразата към жените и отхвърлят това, което не могат да имат, като лисицата с киселото грозде. И всеки поема различен път. Както имаше една история преди години, баща имал двама синове и бащата ги малтретирал, бил алкохолик и бил много лош като родител, но и двамата синовете му с едно и също оправдание поели абсолютно различни посоки в живота си. Един станал същия като него пияница и разбойник, а другия станал успешен и нормален човек. И като го питали двамата, добре, как така станаха нещата, и двамата имаха еднакъв отговор: с такъв баща къв да стана. Така че всеки може в различна посока да го поеме, едни и същи мотиватори да има. Но аз също съм бил така. Получаваш постоянно откази, отхвърлят те, даже може да ти се присмиват, вкарват те в френдзоната, нещата се стават и не стават, тъкмо си кажеш, че нещо ще се случи и бам, тръгва с някой друг под носа ти, заменят те, уж си мислиш, че всичко е наред и следващия момент я виждаш с друг и си викаш: какво става, човек, нали? Грозен ли съм? Какво се случва? Не ми върви нищо. Никоя жена не ме иска, някога винаги ли ще бъда сам, това проклет ли съм, реалността за всички ли е такава? И това не че ви го казвам за някакво успокоение, но мъжката реалност е основно такава. Значи, ако говорим за 1%, които са мега успешните момчета с жени, нали, свръх красавците, днеска гледах, някакъв си беше направил един експеримент в Тиндъра, ма сложил някакъв върховен пичага модел, такъв голям красавец с риската там на все едно на Френската ривиера се беше снимала някъде на една веранда. Разкошно. И отдолу съм написал, нали, имам история с затварян. Мисля, че е бил осъждан за малтретиране на жени. И викам, за 2 дни над 800 мача. За 2 дни. 800 мача с жени. Даже една му пише, нали, говорят се някакви работи и той дига нивото и вика: аз по принцип, вика, не са къпа, ама мериша натуралния ми мирисе на мускус и на еди какво си. Ох, ми добре, ха-ха, това звучи странно, ама ще ти повярвам. Така че красотата наистина ти отваря много врати, които по принцип няма дори да ги видиш, камо ли пък да ги отвориш, да ти се разкрият шансове. Както бях гледал в един клип на коуч Грегори Досет, много голям, скалата на това колко си красив кореспондира на това колко успешен би могъл да станеш. Красотата е голяма работа и не бива да се подценява или да се омалъжава. Както хората с пари казват, парите не са най-важното. Да, защото ги имаш. Така че, нали, да се върнем на основното. Аз съм си го задавал по този въпрос. Седял съм в леглото, съм се измъчвал и към грозен ли съм, що никой не ме иска, имат ме, като ми каже, че те искам като приятел, и аз почвам да се чувствам като някакъв евнух. Даже на един въпрос бях питал един приятел: добре, те какво мислят, че, нали, че хуй ли нямам, какво? Не, стигаш до абсолютно, то вече не е разочарование.
Не е унижение, не е самота, просто една безпомощност, чувстваш, че все едно, каквото и да направиш, каквото и да промениш, нищо няма да се промени и си обречен. Едно чувство имаш за обреченост, което не мога да го изкараш от тебе, не виждаш абсолютно никакъв лъч на надежда и си се затворил. И това много често е и табу тема, нали? Хората се оплакват, говорят, че няма жени, подбазици и така нататък, че са чикиджийства, но проблемът е много по-дълбоко душевен, защото те обзема една самота, една болка, едно нещо, което ти принадлежи на един първоинстинктивен и натурален начин да споделиш живота си, да не е с един човек, да имаш и партньори, да водиш някакъв нормален сексуален живот. На много хора това нещо им е отнето. Някои хора на 40-50 са девствени, някои цял живот и си умират девствени. Разберете го това. И сега не ви говоря жени, мъже, особено сега в днешно време с социалните мрежи, където е толкова лесно да получиш внимание, безплатна валидация, значи жените са засипани от това внимание. Не един подкаст и навсякъде се обсъжда това нещо. Няма да го обсъждаме тук в дължина и широчина, но наистина засипани са от мъжко внимание. Даже има толкова супер смотани и грозни жени си има без извинение, и свръхдебелици, и травестити, и всекви, и си получават мъжко внимание. И винаги е така, само и може да получи някой за секс. Стига тя да иска, стига тя да си го харесва, да избрава деня, да не си я навири, да не е станала с газа нагоре, да не е в лошо настроение и някой може да го огрее. Докато при мъже е съвсем различно. И затова много момчета върват с това мислене за оскъдица, че няма нищо, че трябва да се хвърли на каквото и да е. И жените викат, те мъжете са на животни, ще се хвърват на каквото и да е. Да, защото няма да има нищо, ако не се хвърлиш на това, каквото е. И те хората си измислили и поговорки за това нещо. Който пробира, мастурбира. И от това идва и другите грешни решения, които се взимат. Нали? Ще си умреш сам, те хората ти викат, стига си пробира и толкова, не бъди толкова придирчив, не намирай мана на всичко. Или момчето пък той се потиска си желанията и вика, това е голяма работа, нали, трябва да имам жена, трябва да създам семейство и се хваща с първата срещана и си викам, аз няма да среща друга, толкова трудно я хванах тая, после какво ще бъде чудо, пак ще бъда сам, пак няма си намеря никой, като помня какво беше, даже някой си вика, чудо, тя ма хвана, цяло чудо е, че съм си хванал приятелка, някой се чудо дори как са стигнали да направят деца. Нали? Не го казвам като е бавка или нещо, това е реалността просто. За много хора, за мъжете особено, това е изключително трудно да хванеш жена, да я задържиш, да правите деца с нея и камо ли път ти остане вярна. Да чу Господ, нали, да пребаси майката. Нали, някакви немислими неща. И то става все по-трудно и по-странно, особено с отделянето ни от физическия контакт, от дигитализирането на комуникацията помежду ни и издигането на жените на пиедестал, където тя е като едно божествено създание, което, нали, с своя жезъл или те ликвидира, те изпарява, или те приближава малко близо към себе си, но не до толкова, колкото ти се отдаде напълно. Винаги има едно достатъчно място си остава за нов избор и да не се привърже супер много към тебе. Това жените, дето реват, нали, мъжете изневерявали и така нататък. Всички проучвания, които не са манипулирани да могат да се харесат на женската част от обществото, смело мога да твърда и наистина мисля, че жените изневеряват много повече от мъжете. Ама много, много повече. Защото тия проучвания повечето жени или лъжат, или прикриват реалната бройка, защото това за мъжете е гордост. Примерно, даже някой бърчет ми казват, искам да си хвана само жена, че мога да си имам любовница. Нали? А па той жена и дори не можеше да си хване до едно време. Приятелка нямаше. Въпросът е такъв, че 1% мъже изневеряват, искам да кажа. Тия, където са успешните играчи, които го могат това нещо, които намират начин да привлечат жени, които жените ги харесват и имат успеваемост. Останалата част от мнозинството, от мъже, то не може да припари жена, камо ли да върви да изневерява с нея. Да изневерява. Тези проучвания са много смешни, така и много нагласени и изкривени, защото
Не знам, просто и моя личен опит, това, което наблюдавам, всичко води към това. Нали, 3 към 1 може даже да се каже, нали, за 3 жени, които изневеряват, един мъж я изневери, я не. Даже може и повече, 5 към 1. Нещата са страшни. Нали, те пак ще има жени, отричат. Значи има такива, дето отричат, дето говорят и пак са, и те са изневерявали. Но така го изкривяват в тяхната реалност, ма то не беше така, то бяха други обстоятелства, това не е изневяра, то беше един път, ма то нямаше нищо. Нали, тя не е изневерява, ама като зададеш няколко по-дълбоки въпроса, така, като заобиколиш нейната логика и я подкокоросаш да каже нещо повече, детайли, и излиза, че верно е изневяра, ама просто тя не си го зачита в главата изневяра. И това идва вовеки вековната мъдрост, нали, колкото повече си повтаряш една лъжа и си повярваш, в момент ти става истина за теб. Те са на този принцип. И ще видите много тия подкасти глупаите, където ги викат наляво надясно момичетата, да им слушат небивалиците, където се живеят тяхната реалност по тяхна логика и свят, нали, техния вътрешен свят. Нали, говорят небивалици, глупости, не знаят и те какво говорят, нали, провокирани от емоциите си на момента да звучат по един и по друг начин, нали, ядосала или нещо друго. Нали, няма нищо общо с реалността, но нали, карат ги да говорят някакви глупости. Затова ви казвам се, нали, не слушайте жените какво говорят, гледайте какво правят общо взето, защото голяма част те са едни абсолютно създания на 1 милион контрадикции, както се изразява Ларош Фуко. Много обичам да го цитирам този човек. Много по-отдавна е прогледнал нещата от нас, за живота и за жените. И милион, тя е ходещо съзнание, което е плод на милион контрадикции, контрадиращи се мисли. Тя може едно време така и баба ми, и какво ли не. Нали, ядосваш се в един момент, нали, жените те провокират, тестват, докато в един момент не разбереш, че тя в началото на изречението каза едно и след това в края на изречението се контрадира сама себе си. И изведнъж почва ти светла лампата, бе. Тия неща, викат, не трябва да ги приемем на сериозно, дет ги говорят жените. Аз съм малумника, където се хващам, че се засягам и така нататък. Тогава дойде прозрението, че не трябва да слушаш долу какво се говори. Така. А това говорим за вярванията им, разсъжденията им и така нататък. Не говоря, нали, когато нещо те предупреждава, интуицията и когато обсъждате някакви проблеми и така нататък, разбира, че ще ги слушаш. Аз ви говоря за тия разсъждения, дето ги говорят и по подкасти, наляво надясно и ви се струват врели некипели. Да, такива, защото и те самите не ги вярват. Говорят през главата си. Така. Добре, по същество минем, не е много дълго. Здравей, Иванка, откъде я почна? 3 точки. Изгледах доста твои видеоклипове и разбрах, че може би ти си човек, който може да ми даде някакъв съвет относно жените, за което благодаря за доверието. И аз така, казвам се Еди как си и съм около 10 години в европейска държава друга. Така, на 14 февруари ще станат 5 години откакто съм разведен. Доста паметна дата. Верно, легендарна дата е избрала баси майката. Ако тя е решила, да, но по принцип така стават нещата. Какво се състои проблема ми? В реалния живот или иначе казано на улицата, доста жени ме заглеждат от различна възрастова група. В метка, много обичам като пишете така граматически добре, структурирано, ясно изразено, с пунктуации, разкошно и моето поздравление. Така, от 18-20 годишни до 40-50. И това са го забелязали дори мои приятели и колеги. Нямаш си идея на какви куриози съм станал свидетел. Аз вървя на единия тротуар, а на отсрещия една жена така ме беше зяпнала, че се блъсна в уличния знак. И той ми е пратил снимки. Така пичага, добре сложене, нали, не е някакъв дроп, не е дебел, дори така, нали, не е хилка, просто си е така добре сложен мъж. Строен изглежда, риската бялата, дънчиците служил, така усмихнат, така имаха големи добри очи. Бе, пичага, с косата си още, дали, не че е проблем, прави си прическа, цайсите. Пичага не е някакъв олигофрен или нещо от сорта, да, малко Джеймс Дински, така Джеймс Дин ми отиват нещата. Но сега да продължим. Това, което за гледането
Някои жени много им личи направо, така зяпат, гледат те право в очите, правят секс с теб. Други са малко поглеждат, ама са прави, че не те гледат, за да не покаже, че си харесал. Нали? А пък други директно са се втренчили в тебе и чакаш да си съберете погледите един на друг. Но различни са. Други пък се срамуват, си свалят погледа, други пък въобще, нали, не те поглежда и те чака само докато ти си отместиш погледа да погледне теб. И можеш като птици да ги изучаваш в дивото. Така, не се имам за голям красавец, плейбой или да изглеждам като някаква модна икона. Последният фрапиращ случай беше от преди около месец пред Kaufland, Германия. Горката женица чак си изкара телефона да ме снима. Баси бабето. Уверявам те, че нищо това не е измислица. Виждам и в работата си как ме заглеждат колежките, но както и ти беше споменал, там където си вада хляба, не си вадил оная работа. Сега, нали, има изключения. Сега това е съвет, който по принцип трябва да се спазва, защото може да доведе проблеми. Няма да доведе проблеми, ако се разчита на това, че сте зрели хора. Да ви кажа, че просто не сте нали в иерархична някаква зависимост и там може. Но просто трябва да се разчита, че сте нормални, зрели хора, които нали, няма да стане някакъв проблем, няма да има скандали, няма да се изпокарате, няма да се случи нещо фрапиращо, ако се разделите и може да съжителствате заедно след това и да се виждате дори на работа. Нали? По принцип, не би трябвало, не е редно, защото може да създаде и проблеми в работното място, където работите и за другите колеги. Естествено, че ти ви обсъждате, естествено, че ще има клюки, ами ви дреме на хуя като цяло, освен ако не ви вреди на работата това нещо и по някакъв начин ръководството не го вземе това за ваша уязвимост и не се възползва по някакъв начин, което и това се случва. Нали, има хиляди случаи, но това нещо не може да се избяга от него и го има навсякъде и ще го има. И го е имало. Така че ако мислиш, че можеш да се справиш с евентуална раздяла или нещо друго, добре, давай. Но иначе не дей. Ако мислиш, че не можеш да се справиш с натиска след това и напрежението, не дей. Но ако можеш, няма проблем. Но коренно различно седят нещата, когато си искам да се запозная с някоя във Фейсбук. Бягат от мен като дявол от тамян. Дали нещо не правиш или не казваш, което не е както трябва. И зависи на какви жени се пускаш, крайна сметка. Другото, което ме озадачава, доста приемат ме за приятел, а когато реша да общувам с тях, никаква реакция от тяхна страна. Нали, какъв смисъл те приемат за приятел? Нали, това вече са ти някакви приятели, приятелки, жени, с които се опитваш да промениш вашия контакт, да отиде към по-сексуална наклонност, по-романтична, или вече с нови жени, които в комуникацията те приемат като вкарвате в френд зоната. Нали? Трябва да уточним какви са точно тия ситуации. Защото така не ми казваш. Тогава защо ме приемат за приятел? Вероятно поведението ти към тях. Не знам дали има някаква комуникация, директен ли си, уверен ли си, защото човек, нали, като има такова женско внимание, би трябвало да имаш нали, някаква увереност в себе си, начина по който комуникираш с тях. Не знам нали, къде би могъл да грешиш нещата, които говориш, правиш, дали си пък не бих казал, че си сексуален, щом те вкарват в френд зоната, значи нещо друго. Може да си малко по-пасивен, да не стартираш нещата на време, да си по-така директен, да каниш и да се изразиш себе си, че искаш да излезете и да има нещо друго, освен приятелство. Нали, не си пишете седмици наред и да удължаваш контакта с тях ненужно и то неминуемо се превръщате в приятелки. Тя ти споделя деня, си казва ти какво, що ти си мислиш, че нали, създавате някаква интимност, но не води до това нещо. Води до това да мисли, че не си смел, че нямаш топки и че просто те вкарва в френд зоната и някой, който може да разчита. Трябва да ми дадеш нали, пример нещо за какво сте си говорили, ситуация точна, защото така не можем само да гадаем. Но по принцип това са проблемите. Нали, не си твърде директен, не се заявяваш нали, като къв трябва да си, не се държиш като потенциален любовник, да кажем, на жената. Не се махаш, когато виждаш, че тя ти предлага само приятелство или няма същото ниво на интерес като теб и седиш и чакаш. И трябва да ми кажеш нали, точно какво се случва.
почвам да си мисля, че съм много грозен изрод и затова ме заглеждат по улиците. Брат, далеч си от истината, нали? Това, което си ми показал, да звучи педалско, ама пичага си, сега нищо ти няма. Къде, нали съм виждал какви ли не работи и жени имат, така че ти си Ален Делон. В сравнение с тия дет говоря, съвсем нормален. Мъж си, поддържан си, обръснал си се над бола, брада, облечен си, не знам. Нищо ти няма. Спокойно, не е това проблема. Некъв друг, според мен. Комуникацията нещо куца. Във фейса не се натрапвам и не им лазя по нервите. Може да си малко пасивен, малко повече отколкото мислиш. Започвам разговора съвсем не ангажираш добър ден и здравей, как си. Нищо ангажиращо и пак греда. Трябва да имаш предвид, че не знам дали по принцип съвета е, както и Ники Бога на чата, където наскоро правихме интервю, съвета е да им даваш приятелство. Ако те приемат, защото приемат ли те, значи са ти огледали профила поне малко, нали, има някаква визуална, да не кажа, нали, атракция, но харесало какво е видяла, нали, силно казано харесано, защото 90% от тия деца ма приели, даже може и да не ми отговорят, като си пишем, но процентите са срещу нас общо взето. Трябва да пишеш, да даваш много приятелства, трябва да пишеш на много жени и те в един момент просто цифрите ще ти покажат точно какво случва, но въпрос на цифри, на бройки общо взето. Трябва да пишеш на много, че някой да ти отговори, с по-малко да тръгне разговора и с още по-малко да правиш секс евентуално. Ти ще видиш какво работи вече в последствие, как ти върват нещата, ще прилагаш и същи техники, защото виждаш какво върви и как става. И неща, че стават по-лесни, ама за сега моя съвет е да брулиш яко приятелства и да пишеш яко на жени. Даже Ctrl-C копираш, нали, някакъв текст и Ctrl-V с ентера и доколкото можеш го пишеш едно и също. Значи звучил ли го френско, ама това е начинът, който не можеш като някой, примерно един месец дава си и приятелство, един месец седиш, се чуеш да й пишеш или не и като й пишеш, нали, ти си събрал вече смелост, нагласил си нервите, калибрирал си вече, нали, смелостта и всичко останало. И като и пишеш и нищо не стане и ти край после 2 месеца си в ступор, в мъка, тази ма неглижира, тази не ми отговори, еди, каква си, еди, що си. Като пишеш на 100, миш, ти пука дали не са ти отговорили 50-60. Грам не ти пука, всети едно, даже забравяш, че си писал на някакви жени въобще. Така че, нали, въпрос на бройка е. Но те разбирам, че би могъл да си го помислиш това. На мен ли ми има нещо толкова много откази получавам, но това е нормално. Значи ти си бил си така женен, бил си извън дейтинга, не те знам, нали, дали си изневеряла или не, бил си извън сцената и сега се връщаш и нещата са малко по-така. Наживо стават нещата. Ако си пробваш, почни си на работа там да си флиртуваш, ако, нали, това позволява и си окей с него. Заговаряй жени, които заглеждаш на улицата. Нали? Това ти е първия сигнал, когато жената харесва и те подкамва с поглед. Това ти е сигнал, че можеш да идеш да я заговориш. Нали? Елай направи нещо все едно. Жените не са чак толкова смели и трябва ти да направиш крачката. Възползвай се от това, че те заглеждат и те харесват и направо отиваш и я заговаряй. Смело, директно, искаш името, нали, тя примерно ще ти каже, ще пита за твоето, това също значи, че има интерес, ще й поискаш номера, бих искал някой път да излезем, ще ми дадеш ли номера си. Кратко и ясно, нали, откъде си, къде работиш, можеш 5 минути да проведеш някакъв разговор, ако намериш нещо в себе си, да импровизираш за базиче или да подемеш на някъде, нали, темата на разговор. Добре, 5-10 минути да си поговорите, взимаш телефона, айде, чао, няма да седиш половин час да държиш там. По същество, бързо, рязко, блицкриг, удръш и изчезваш. Нали, правиш впечатление някакво и до там. Но имаш предимство, че някакви жени те заглеждаш, възползвай се от това нещо. Много е трудно по чата и по интернет въобще да направиш впечатление, да й задържиш вниманието като цяло. Вие виждате, че вече TikTok и риловете и шортовете не могат да ви задържат 10-15 секунди. Рил не мога да го изгледате, защото нямате търпение.
Камо ли да си пишеш с някакви хора, като примерно имаш 30 наденици на ден, ти пишат, ти искат вниманието и ти, нали, веднага жената може да те дисквалифицира. Една казана дума не както трябва, не си съдържал добре, твърде вежлив си, твърде учтив си, нещо, най-малкото, което да не ти хареса и веднага те дисквалифицира, защото има още 30 души за тебе кремвир шикен, където са наредили, за да искат времето и вниманието. И тя си мисли, че е нещо невероятно, божествено, богинята императорка на човешката раса. И като надъниш и като и чуеш, слушаш глупостите после и разбираш, че нали, къде съм се напавал толкова, но сега, нали, това е. Не си грозен брат, пак ти го казвам, действай си, наживо е твоята игра. Значи с Кристиан поне твърдо отличен опит, наживо най-добре стават нещата. Говорите си, усеща се от твоята харизма, чари, така нататък, можеш да и въздействаш, парфюмче, така нататък. Това е контакта, затова сме създани, затова сме устроени. Да чуеш, да видиш, да помиришеш, да поговориш, да усетиш. Това е. Да въздействаш. 5D кино все едно. По чата много трудно. Много трудно и пак ти казвам, намали си очакванията за успеваемостта на процеса, приготви се за много провали, не ги приемай лично. Това е моя съвет към всички момчета, дори 5 да ви откажат. Не се сгромолясвайте психически, не се самообичувайте, че вие не ставате. Погледнете, нали, как се поднасяте, как пишете, как комуникирате, опитвайте се да променяте. Използвайте тия 50-100 покани за приятелство и писания, да пишеш по различни начини. Използвай различни техники, нали, пробвай някой път нещо заучено, пробвай малко по-така да си директен, пробвай някой път някакво по-базиче така. И пробвайте някакви техники и тактики. Тук ви е времето за провал. Не дей си мисли, че всеки път ще успееш, защото се страхуваш от начина, по който се представяш, ще се притесняваш, нали, какво да пишеш, какво да кажеш, как да го направиш и това се губи цялата магия на комуникация. Ти не си естествен, ти не си себе си, не си показваш, нали, харизмата, чара, остроумието. А тук работата е да си свободен, да си окей, да не ти пука, както на тях не им пука, защото знае, че има 30 души още. Те имат едно мислене за изобилие. Винаги ще има още, винаги ще има някой друг, винаги може да вземе нещо по-добро. А ние как мислим? Сега, ако направя нещо, ще изпусна, тя ми е обърнала малко внимание и ще изгуба. Значи, виждате каква е разликата в това мислене. Голяма работа, бам, пишеш си твоите глупости, както ти си знаеш, не ви говоря за хиперсексуалните работи и така нататък. Съобразяваш се до някаква степен, защото са тънкообидни, не се разбира от базик, криво разбира са по чата някакви неща, ти искаш по един начин да прозвучи, тя го разбира по друг. Нали, сега, познаваме се и така. Ще кача няколко секунда. Забравих да отбележа, че съм на 50 и въпреки това ме заглеждат доста. Да, човек, нищо няма за 50 годишни познавам, просто ще кача няколко мои снимки и кажи наистина ли съм такъв изрод. Нищо няма. Нормален мъж, добре сложен си, добре се обличаш, нещо друго може би куца или начина където се представяш или мястото където се опитваш, пак казвам, да завържеш контакти. Твоята игра е на живо, според мен. Пробвай си пак, както казах, по начина 50-100 жени, опитвай се с някоя ще стане. Гаранция Франция ти давам. Просто не се отказвай, не се депресирай. Да почнеш, щом говориш тия неща и почваш да се съмняваш себе си, значи ти влияят тия откази. Нормално е, на всеки му влияе. Въпросът е да не се спираш и да не се отказваш и не приемай нещата лично. Това е много важно. Не го приемай лично. Така се едно даваш силата на някакъв непознат в интернет да ти даде валидация за твоята стойност, какъв си, красив ли си, не си ли, умен ли си, не си ли. Та за каква се има, за какъв ми мисли, аз съм толкова много да й дам, тя не го дава. Да, тя няма как да те опознае. Не ти се й дава и шанса това нещо да се случи. Така че не го приемай лично. Това са някакви хора по интернет. Това ви казвам, това е бездушно тая комуникация. Ще кача някой мой така, Фейсбук профила ми е, еди кой си, помогни ми да разбера какъв ми е проблема. Снимката в колата от тази седмица, другата с чашата в ръка от преди 2 години. Чашата в ръка не му е някаква добра, не от тия на маса, където е, нали, домашна установка с съпрегърнане, ми добра снимка, бих казал. Коктейлче, това.
нищо му няма на човек. Но пак казвам, процентите са срещу нас, статистиката сочи против нас и идеята е да спрете да симфате в интернет толкова за тия жени, да не им се дава толкова валидация и просто да вземете контрол отново в ръцете си. И това трябва да сте като някакви ядосани купувачи, които се гневят на високите цени на пазара и съвкупно всичките спират да купуват и цените естествено ще спаднат. Както една година беше първата или втората с COVID, когато нямаше туристи. Нали? По принцип туризма в България е малко, ще веба и в българите, вървете си в Гърция, толкова я харесва, ние си имаме туристи. И какво се превърна в един момент? Като нямаха туристи, като няма пътуване, братя българи, да спасим заедно сезона. Изродите им мръсни дева. Нали? Затова ви говоря. Нещата много се променят. Търсене и предлагане, това много зависи. Но, нали, действай на живо, пак пиши онлайн, но това е най-големия съвет, мога да ти дам. Не приемай нещата лично. Лично. Тези хора не определят твоята стойност, не определят твоята стойност като визия, като красота, и като характер, и като индивидуалност. Имаш, преминаваш на следващата и това е. Прави като тях. Учете се от тяхното поведение. Спрямо това как те се държат към мъжете. Изобилие. Не те бръсне, не те бърка. Все едно, значи за едно примерно голямо прасе ще ти пука, ама като умре едно пиле, имаш 200 пилета, какво? Голяма работа, ама като ти се гътне прасето и се отрови месото, да кажем, ще го преживееш повече. Нали, важно е ценността на обекта, важно е, нали, колко имаш в живота си. Ние като нямаме и целиш каквото дойде. Те като имат много, не оценяват нищо. Така че това е от мен за този път. За консултации свързвайте с мен по телефон или по имейлче да уредим някой час. Благодаря ви за вниманието и ще се видим следващия път. Чао!